разбрали сте какво се случи последните дни, именно, че Израел уби лидери на Хизбола и Хамас, като он го направи след като ги атакува съответно в Ливан и Иран. Това нещо води след себе си поредното напрежение и за мен лично започва да поставя Израел като това да я има за бъдеще. Към момента това, което виждаме е, че Израел, те са, нека да си го кажем направо, те са на картата и са където са благодарение на западния свят, Съединените щати, Западна Европа и Съединените щати, най-вече заради Съединените щати, тъй като ако трябва Израел да разчита изцяло и само на подкрепата на Великобритания и Франция, тогава Израел ще има огромен проблем. Въпросът е, че Израел се ползва, разбира се, както знаем, до доверието на щатите и заради това може да си позволи подобни действия. Сега, с отслабването на хегемонията на Съединените щати към момента, виждаме, че Израел е принуден да прави ходове, които са все по-остри, все по-провокативни и все по-крайни. Колкото повече обаче намалява влиянието на Съединените щати в света, толкова по-уязвим ще става Израел. В един момент той ще се окаже заобграден от група държави, които ще искат просто да разкъсат Израел и няма да има кой да ги паси. Разбира се, към момента и Иран, и Ливан няма да си позволят пълномащабни войни срещу Израел, просто защото Съединените щати, да се окажем направо, ще се намесят. Без значение коя е администрацията, която управлява Съединените щати. Дали ще на демократите или републиканците, няма никакво значение. Още повече, това, което се вижда, е, че има голям шанс Тръмп да стане президент, а Тръмп към момента е изключително произраелски настроен. Това, което аз лично очаквам, е да, наистина Тръмп да намали напрежението в Украина, наистина до много ниски нива, но за сметка на това да се увеличи напрежението спрямо Близка Исток и Китай. Според мен Нетаняхо това и очаква, на това се надява. Надява се Тръмп да поеме властта и ако сега Израел може да си позволи подобни неща, не знам какво биха си позволили, ако Тръмп е на власт в щатите. Това, което силно притеснява държавите около Израел и Иран, е това, че на практика близо до бреговете на Израел има разположени американски самолетоносачи, които са готови да се намесят в един, така да кажем, по-горещ момент и ако има атака срещу Израел. Сега другото е, че Израел има ядрени оръжия, което прави риска много, много по-голям. Например, един Ливан, ако си позволи някакво настъпление срещу Израел, на практика рискува да бъде поразен с някакъв вид ядрени оръжия. Сега друг е въпросът, дали пък Израел биха го направили, тъй като това е съседна държава. Знаете, че ядрените оръжия носят със себе си огромни последствия. Не само на този, който са поразили, а и тези, които са близо до самата държава. Така че към момента това, което виждаме, е Израел да си играе по ръба на бръснача. Разбира се, все пак до някаква степен премерено, но нещата определено започват да излизат извън контрол. Тези действия, които Израел направи, те се натрупват в техните съседи, да си го кажем направо, в мюсюлманския свят. Всичко това в един момент създава усещането, че ще се върне като бумеранг към Израел. Сега голям плюс за Израел е това, че реално Хизбола и Хамас са обявени за терористични организации от западния свят и на практика те няма да бъдат осъдени под никаква форма от Запада. Разбира се, тук виждаме пак и лицемерието все пак на така наречената либерална, неолиберална общност, тъй като атаките бяха по суверенни държави, по Ливан и по Иран. Това е на първо място и след това, в крайна сметка, те са атаки по Хизбола и Хамас. Разбира се, тук няма да видим някакво осъждане в мас-медиите, че Израел е действал неправомерно, като е атакувал столици на суверенни държави. Ще ни обяснят, разбира се, че това се е случило заради нуждата да се елиминират лидерите на терористичните групировки. Само че сами разбирате,
Запада не е света и света се поляризира доста последно време. Ето сега, например, дни преди да се случи това с атаките в Бейрут и Техеран, Ердоган излезе с една така остра риторика спрямо Израел, като тя гласеше в общи линии това, че ако се наложи, ще влезем в Израел. Това, разбира се, бе интерпретирано по различни начини, тъй като все пак е Турция и членка на НАТО. Интерпретира се от западните медии по начин, по който да бъде по-угоден и оправдателен за членка на НАТО, а именно, че Ердоган е визирал това да се намесят хуманитарно. Сега аз тук ще поставя въпроса, коя мюсюлманска държава до сега се е намесвала хуманитарно в Израел. Турските амбиции са много големи, те ще се възползват от всичко това, както го правят в последните години, след като така се разрасна този световен пожар, бих казал, по отношение на Украина. Газа, разбира се, тлеещия, така готов да избухне всеки момент проблем в Косово, който той си е по принцип избухнал, просто не се е разгорял до пълна степен. Разбира се, Тайван. Сега имаме и една Венецуела, разбира се, която е по-така чисто географски по-далече от Турция, но също играе роля във всичко това. Турция сега отново ще гледа да се окаже един ключов играч в всичко това, което се случва. Знаете, че винаги Турция е заемала някаква по-мека позиция по отношение разбиранията на мюсюлманския свят. Напоследък обаче се вижда нещо малко по-различно. Разбира се, Ердоган умее да намалява и да усилва, така да кажем, остротата на риториката си, когато е нужно да каже това, което трябва. Общо взето, умее да каже на хората това, което иска да чуят. Хората, в случая турския народ. Разбира се, Китай и Русия не останаха очаровани от тези актове на Израел, както може да се досетите. За Съединените щати ситуацията е едно допълнително напрежение, което ляга на техните плещи, тъй като Нетаняху той определено се възползва от тези обвързаности на САЩ и Израел. И отстрани изглежда така, сякаш наистина той наистина притиска Съединените щати и едва ли не постоянно търси всячески начини да вкара Съединените щати в една голяма война в Близкия изток. За сега Съединените щати, разбира се, действат по-умерено. Разбира се, заемат израелската позиция, но в никакъв случай не са се подвели да се пуснат по парзалката в нещо подобно. Разбира се, нещо подобно, пък ако се случи, ще бъде, да си го кажем направо, добре дошло за Русия, тъй като ще падне фокуса от Украина. Фокуса от Украина няма да е такъв, какъвто е в момента. Дори последните месеци фокуса по отношение на Украина намаля, което е очаквано предвид предизборните кампании, но ако се случи нещо подобно в Близкия изток, т.е. Съединените щати да се намесят както те си знаят, тогава вече Украина ще отиде на втори план. Тогава въобще ще се замесят много от великите, по-точно всички от великите сили, регионалните сили в региона, защото Китай и Русия няма как да останат безучастни, ако се случи нещо подобно, тъй като там има обвързаности с Иран. Сами знаете, и военни обвързаности между Иран, Китай и Русия. Отделно Иран пък, такава война в Близкия изток е абсолютно невъзможно да не бъде въвлечен Иран в нея. Именно заради това пък Китай и Русия също ще бъдат по един или друг начин впрегнати. Така че определено това, което става в Газа и въобще в Близкия изток, Ливан, Иран, Сирия, там нещата изглеждат по-застрашаващи по отношение на това да се стигне до някаква по-голяма и по-пълномащабна война, тъй като в Украина вече минаха над 2 години и Съединените щати не успяха да въвлекат Европа във всичко това, да я накарат да се впусне в това самоубийствено приключение по отношение на войната в Украина. Друг е въпрос, че самата Европа тя и не разполага с кой знае какви ресурси да води голяма война. Другото, което е, вече виждаме, че и самия Зеленски говори за референдуми, които да признаят, че териториите, окупирани от Русия, всъщност трябва да останат руски. Т.е. Украина да се откаже от свои територии. Така че там нещата вървят, бих казал, към някакъв
край, който не означава, че войната и напрежението ще спре, пак казвам, но най-вероятно ще видим някакво паузиране на всичко това, някаква частична руска победа, ще се водят преговори след преговори и определено нещата там вървят към някакъв вид затишие, но за сметка на това виждаме какво се случва в Близкия изток.